Здравейте и добре дошли във втори епизод на поредицата Любимите напитки на всеки броуър. Това е втори епизод, аз съм Еми Геймър и знам, че тази поредица нямаше от много време, но да, завръщаме я. Можете да се абонирате за канала с камбанката, дайте палец нагоре, защото не е хубаво да ми изпускате видеята. Затова можете да го направите и да се абонирате с камбанката. Първият герой, който избрах за този втори епизод е Барли. И според мен неговата любима напитка е бира. Вторият герой е Макс. И според мен, т.е. не според мен, тя обожава енергийни напитки. Можете да видите дори и в описанието й, че пише за енергийните напитки. Продължаваме с третият герой от този епизод и той е Кит. И Кит обожава мляко, защото все пак е котка. И да. И щурта маймуна Мико обожава, според мен, сок от банан. И последният герой за този епизод е Ханк. И според мен той обожава смес за балончета. Да, това не е напитка, но това е мое предпочитание. Това съм избрала. Това е този епизод. И ако не искате да изпускате тази поредица или много други видеа и така нататък, можете да се абонирате с канала, с камбанката, да праснете лайк бутона на това видео, може и на всички други. И скоро пускам нова поредица, т.е. почвам нова поредица и ако ви хареса, вие ще участвате в нея, така че скоро ще разберете за нея. Надявам се да ви хареса, да ви бъде интересна и да си я снимам и да се харесва от вас. За да ми е важно на вас да ви харесва и да се забавлявате с мен и видеята ми. Затова стискам палци да ви хареса. И това бях аз, Еми Геймър. До следващия път.